На почивка от политиката, да ви кажа, и от кампанията. Поканахме бургазли да си разменяме книги. В смисъл те да остават неща, които са им омръзнали или имат повече по една и две и съответно си вземат нещо, което нямат. И разбира се, да донесем малко издания нови от моето издателство и от други, за да, нали, да имате някакви нови книжки, да не е всичко антиквариат. Има закачлив момент с това, че няма да разменяме повече, да ротираме министри, да ротираме книги, но да не се заричаме, защото не знаем какво си. С ротирането на книгите е ясно, с министрите е по-сложно. Това е, няма някаква дълбока философия в цялото начинание. И на други места го правят в България. Хареса им тази идея. Моите колеги, София мисля, след правна си ще го правят, на 25 на 26, защото тогава там има голям панаир на книгата, който е 10 дена. И са решили да направят също такъв момент с размяна. Аз съм много благодарен между другото на медиите, защото страшно добре беше разказано, че ще го има. И се минаха хора, което е важно в крайна сметка, за тях го правих.